Може, пак казвам, да има неуспешен опит, защото още работиме, но мисля, че... А той е включен? Да, отлично. Значи идеята следната: Rock 18 беше първия, който изцяло ръчно с джойстик се управлява, писате иначе да пуснем, няма проблем. Това е полуавтоматичния режим вече Rock 12, да може да взима предмети на точно определени места, които са, а вече с новата платформа на базата на нея ще бъде изграден Rock 14, защото 13 не ни харесва като година сме специалисти, а и проекти чакаме да стечерим съответно, който вече ще има и автономен режим. Както видяхте, ще разпознава паднал човек, ще може да следва възрастния човек, ще може вече като му се сложи на него ръка, да се опитаме да взимаме разни вече предмети, които не е ясно точно къде са и какви са, т.е. той ще трябва да разпознава. Примерно, ако му кажете донесете вода, да отиде да намери къде е водата, да я разпознае, да я хване, да намери къде е човека после в апартамента и да донесе. As some intelligente trigat, mobile, service, mobile, robot, job, anateset. Razraboten some Instituta po Sistemo Ingenieurstwo i Robotyka, od Grupata po Servisa Robotyka. Projekta finansira od Fond za nauczne Isretmaniga po programa Mladi Uczeni 0376. Sega się demonstrira półautomatycznego reżim. Katotema Butikata od Masata i Janwerna Bogato. Motiva do Masata. Zema Butikata. Wow. Diga Butikata. Groszta Butikata. Groszta Rokata Bliskowna Pozycja. Groszta Bliskowna Pozycja. И горе-долу това е демонстрацията, която нагледява Полуавтоматичен.